смятам, нали, съм решил тук да правя една оранжерийка. Чакай сега да съм. Трябва, няма да правя нищо, нали, просто да... Значи ние от 2-3 години ще вече. Чакай, вие от Бяла ли бяхте? С вас не съм се виждал. Вие си издали, ама, нали, дето... Да, нали, преди побазахте. Сега се Аз съм родом тук. къде си ходиш на време? Отворено ли е горе да отида да снимам? Да. Ще дадеш и телефона на Интел? Да. Сега като аз май заключих. Отденка. Включете, да. Ага. Къщата е обитаема, ние... Това е старовремешна работа. Той оджак ли? Те от другата стая е другата част на печка. Да, не, там са пали, нали му каза ми, на времето му казаха соба. Да топли и двете. Да. Тук са пали, нали, там запушена. Килимчето където. Да, запушена от двора, просто... Той е, нали, от после правено, нали, има за... Тук е на двора се изда, нали? Да. Кладеница,